Здравейте, хорица! Днеска ще разгледаме нашето творение с моите приятели. Това ми е къщата. Нека да тръгнем към въздушната ферма. Добре, към въздушната ферма. С моите приятелче доста добре се представихме. Добре, спари. Ако ви хареса клипа, поставете лайк. Забранено влизането. Забрави. Чакай да се Добре. Ай, че минаха 40 секунди. Айде, бегай! Ей! Да, късмети. Ами, трябваше да ги направя по-безопасно. Добре. Хора, първа стъпка. Ама трябва да минем бързо. Първо ти. Давай, влизай. Або кажеш. Влизайте. Аз ги затворих. Добре. Затворих. Сега това е фермата с прасетата. Първа стъпка. Ама са ли оряли всичко? Айде, идвай. Затворих ли? Добре. Тук е един път, който направих. Тук са посевите. Аз ще скоча от тях. Не в тях. Това са посевите растения. Има всичко. От жито до моркови. Тиквите са на друго място, защото те растат. На тях не трябва по-голямо място да растат. Следващата ферма. Пясъчната ферма. Значи е дълбока. Тук е пясъчната ферма, в нея се отглеждат кактуси, изтъкнали бурени и захарна тръстик. Добре. Това е блатната ферма. В нея се отглеждат блатни растения. Има лиани, синчец, водна лилия и вода. И гъбите. Отиваме ли към следващото? Да. Тук са всички видове цветя и растения в тази игра. Има всичко. От жълтурче до голямата роза. Разбира се, тази игра не е толкова хубава, колкото Майнкрафт, но с това ще се примерим. Това са всички видове дървета, само че на последното му направих реплика, по принцип то не изглежда така. Това са всички видове дървета. Много са готини. Какао. Има какао, това е джънгъл дървето, това е акацията, това е черния смърч, това е бреза, това е борче и това е блатното растение, ама не ми се получи добре. Това е типа. Има трева. Ето ги всички корони на растения в тази игра. Сега нека да разгледаме и видовете дървета в тази игра. Не, това са видовите гъби. Дърво. Видовите гъби! Айде добре, какви видове гъби? Видовите гъби. Да, това са видовете гъби от Mushroom островите. Много са интересни, да, знам. И това постоянно е наводнено. И последната спирка, прасенцата. Давай. Приятелче. Чакай, Съжалявам, sorry. Защо не иска да се отваря верно? Заяде ли? Нещо заяде. Да, заяде, Абе! Чакай, Отворих. Влезе. Хора, вижте, това ми е фермата, която направих с моето приятелче. Това е къщичката на прасетата. Те живеят в тази къщичка. И ще съм много радостен, ако праснете лайк. Другото видео ще е за видовете купчета, камъни и блокове. И искам аз нещо да кажа. Да. И знаете ли, че прасетата ядат всичко? Да. Чао. Всичко ядат.